Кажи ми, птичко, ти ли казваш всичко, що трябва, не трябва на мама и баба? Ти ли ме издаваш, татко, да се мръщи? Ти ли ми създаваш ядовите в къщи? Ах, така ли бива? Птичко, помисли си, ти по-малко ли си от мен пъкослива? И в праха се ровиш, и малини зобиш, скачаш по цветята, мокриш си краката. И аз виждам всичко, но мълча и трая че зная сестричко какъв му е краят.